Ивайло, остай какичката! Извинете, госпожо. Остай какичката, Ивайло. Абе, нима изнерви отстрани тебе. Абе, няма да ми се правиш тук на интерес. Чуваш ли, мама? А? Чуваш ли ме? Искаш ли сега да дойда? Искаш сега да дойда, а? Искаш ли да там прибия? Ей, сега идвам. Таталят. Кажи, майко, ма какви дрехи искаш да ти купувам от мола, ма? Ти добре ли си, ма? Слушай, ма сега. Няма постоянно им звъни за някакви дрехи. Като се прибера да ти направя таратура. Ама ти добре ли си, ма? Сега снимам едно видео. Хубаво, чао. Ивайло, стай какичката. Ей, сега ще го...